Това са Иван и Лили. Наскоро намериха мечтания си дом, който търсиха от години. Чудесен е, нали? Здобиха се и с нов автомобил. Каква приказка само. Това е Ани и е пътешественик. Не спира да пътува в чужбина и да споделя своите приключения в социалните мрежи. Но пък където и да отиде, е спокойно, ако нещо неочаквано се случи на пътя. Това пък е Андрей. Най-после се реши да стартира собствен бизнес и неговия магазин за хранителни стоки стана популярен в квартала. А освен това, успя да привлече и страхотни служители, на които осигури здравно спокойствие. Те всички ни се довериха в най-важните моменти в живота им, за да имат сигурност в осъществяването на бъдещите си планове. Ако и сме ние сме Групама застраховане. Вече 15 години градим доверието на нашите клиенти и партньори в България. Със своя международен опит и силна адаптивност към нуждите на българския пазар, ние обслужваме вече над 400 000 клиенти и над 200 търговски партньори. Изградихме силен бранд, от години е сред любимите марки на българите. Вече 15 години не спираме да се развиваме и да предлагаме умни и гъвкави решения на нашите клиенти, поднесени по човешки начин. Просто е така, с усмивка, разбиране и винаги съпричастност. През 2017 година сме първите на пазара с единствения по рода си онлайн видео оглед на автомобили и едни от първите, които вече предлагат калкулатор и онлайн платформа за автомобилно застраховане. През 2021 година създадохме и клиентския портал MyGrupama, където клиенти и партньори лесно се обслужват изцяло дигитално. През 2022 година създадохме здравна застраховка Групама Vita с богато портфолио от дигитални услуги за крайните ни клиенти. Създадохме застраховки, които всеки ден помагат на малкия и големия бизнес да се развива. Животът, спестяванията на българите и превенцията са сред основните ни амбиции и ще продължим да се развиваме и занапред. Клиентите ни се довериха и ни оцениха с 97% удовлетвореност от размера на изплатеното обезщетение по каско застраховка и 100% удовлетвореност от бързината при оглед на щета по застраховки каско и имущество. Всеки ден работим, за да улесняваме процесите на обслужване и нашите партньори. 81,5% от нашите партньори са удовлетворени от съвместната работа с Групама. 93,5% биха препоръчали Групама на свои партньори. Човечни сме. Работим ежедневно с усмивка, увереност и стремеж да направим застраховането полезно за хората и успешно за нашите партньори. С уникалната си програма Спасители на животи обучаваме безплатно своите клиенти и партньори на основни техники за прилагане на първа долекарска помощ. Всичко това благодарение на нашите страхотни екипи. Защото в Групама работят силно мотивирани и ангажирани хора, които искат всеки ден да правят света по-сигурен и по-спокоен. Така ще продължим да се развиваме и занапред, защото имаме още много мечти и цели. И 15 години са само началото на едно прекрасно предизвикателство. Това да предлагаме полезни, достъпни и иновативни застрахователни решения. Да сме близо до вас, нашите скъпи клиенти и партньори, така че да посрещаме заедно утрешния ден с увереност. Ние сме Групама застраховане. Ето нещо умно и човешко.